Добре дошли в канала на Perfect Auto, където ще представяме най-добрите коли и най-добрите ревю. Днес с нас е това червено Audi S5 от 2017 година. Под капака получаваме турбиниран 2,9 литров V6 двигател, който доставя 354 конски сили и 500 Нм въртящ момент, което заедно с Audi Quattro системата прави от 0 до 100 за 4,3 секунди. Отпред получаваме черни акценти, по-спортна визия и ако дойдете отстрани, ще видите Audi S джанчите с S логото на спирачките. Ето тук има и баджове, черни огледала. Като продължим назад, може да видим черните прагове и отзад се виждат чеширите ауспуха, които са специфични за S модела. S-петицата идва с подобрено окачване от А-петицата, но за разлика от RS-петицата, това е по-комфортно и е по-специфицирано за ежедневно каране. Ето 3 интересни факта за Audi S5, които най-вероятно не знаете. Номер 1. Въпреки спортната си натура, седалките на Audi имат опцията за масаж. Номер 2. За максимално сцепление на плъзгави покрития, Audi Quattro системата има възможност да праща до 80% от мощността на една гума. И номер 3. Въпреки че RS5 е с 100 коня по-мощна и двете коли са лимитирани до 250 км в час. Колата идва и с опционалния панорамен покрив. А сега ще ви покажа как изглежда отвътре. Сядайки вътре се настаняваме в тези спортни и удобни седалки, които са идентични с тези в RS5. Тази кола идва с по-спортен волан, с карбон тук по таблото, тук и на вратите. Облегалката е кожена и вътре може да намерите два USB порта и един AUX порт, като имате и безжично зарядно. Централната конзола е направена така, че да е максимално комфортна за шофера. Например, скоростния лост има кожено покритие, за да може да се облегнете. И от тук е джойстика, за да се управлява 10-инчовия екран. Ето как става. Като цяло всички контроли. Ето, с тук се връща назад. Меню, радио, медиа, карта. Държачите за шишенца и чаши са много добре и държат здраво, както виждате. Ето тук се намира и старт бутона, който е keyless. И тук са контролите, за да си сменяте различните режими. Имате Traction Control, ABS Off, Parking и като цяло всички опции. Ето тук на таблото може да видите контролите за климатика, за обдухването на седалките, които са направени много лесно за контролиране и е много по-комфортно, отколкото да използвате екран, защото всичко ви е на една ръка разстояние. Въпреки че е спортно купе, отзад получавате предостатъчно място, за да се поберете съвсем спокойно. Имате отново кожени седалки и облегалка с два държача за чаша. И под облегалката получавате малко място, за да си сложите примерно телефона или някакви документи. Ако трябва да носите нещо като ски, ето от тук имате направо достъп до багажник. Именно багажник. Багажникът е стил tailgate и както каза, спорт покрит имате лесно много място. Обете страни имате мрежички, като тук е аптечката. Имате допълнително място и отдолу, но в момента имаме специално покритие, което ни пречи да отворим. И естествено е изцяло електрически контролер. В крайна сметка, защо S5 ми харесва толкова много. Даже повече от тези специфики. Имате бърза, пъргава, комфортна кола с Quattro система, така че и зимата може да се карате. Заре багажника е достатъчно голям, имате 4 седалки, може да имате 2 деца и пак ще ви е комфортно.
и като цяло е много добра кола за ежедневно каране и като цяло може да е единствената кола. Ако много ви е харесала колата, тя може да бъде ваша, просто трябва да дойдете при нас в Perfect Auto. Цената е 70 000 лева, тя е на под 100 000 км и идва с този невероятен червен цвят, като е с почти всички опции, които може да предоставят от Auto.